Случвало ли ви се да разпознаете какво си мисли даден човек само с движенията на тялото му? Надигане на вежда, свиване на рамене или пък просто кършене на пръсти? Езикът на тялото е цяла наука, в която първи стъпки направих след прочитането на книгата «Речник на езика на тялото» от Джон Наваро. Реших да събера най-популярните неосъзнавани жестове при хората и техните значения и ви гарантирам, че след този клип няма да гледате комуникацията си с хората по същия начин. Останете до край. Здрасти, брат! На първо място искам да благодаря на спонсора на клипа Heineken с тяхната нова и ултра свежа Heineken. Silver. Много съм драматичен. Очевидно, без подобни партньорства не бих могъл да правя подобно видеосъдържание. Те застанаха зад идеята ми за клип, тъй като изключително се припокрива с концепцията им за автентичност. Heineken Silver е именно за нашите истински моменти, в които не се правим на такива, каквито не сме. Точно както при езика на тялото. Той е винаги естествен и истински и никога не лъже. Heineken Silver отлежава на минус 1 градуса и това всъщност я прави толкова лека и подходяща за сезона и според мен лятно време е просто срамота да снимаш епизод и да не пиеш биричка, така че моля да ме извините на хаоството. Ако търсите начин за разхлаждане и 10% повече летен вайб, ей ви решение. И пичове, държа да отбележа. Пиенето на бира не помага да покажеш истинското ти аз и не ти дава някакви супер сили. Именно твоята неподправеност ще те направи супер свеж за околните. Не? Не външни стимули, така че ти бъди естествен и Heineken Silver сам ще те намери да ти добави екстра свежест. Та така, винаги ми е бил супер интересен езика на тялото. Със сигурност това е един от начините да разберем кой говори истината и кой мами. Не случайно има цели книги, изписани от ФБР агенти относно тяхната работа по проследяване на движенията на тялото на заподозрени в тежки престъпления. Обаче намесят ли се определени емоции, има някои жестове, които са абсолютно едни и същи при всички хора. Първата група, която ще разгледаме, са движенията на рамената и ръцете. Какво значи надигане на едното ти рамо? Когато едно такова надигане се появи, рамото отива почти до ухото на човек. Ако човекът отговаря на даден въпрос и направи това движение, това значи, че той няма увереност в това, което казва. Ето един пример. Не съм пил Heineken Silver в последния един час. Винаги съм се чувствал супер красив и забавен. Свиване на раменете. Това е когато някой бързо си свие нагоре раменете, само за да ги пусне след това надолу. Това движение индикира, че даденият човек няма отговор на конкретен проблем или въпрос. Колкото по-бързо е движението, толкова по-малко човекът знае. Като кажем не знам, ние несъзнателно свиваме рамене. Разширяване на раменете. Сигурен съм, че несъзнателно влизате в нощен клуб така. Колкото по-широки са ти раменете, толкова по-уверен и силен изглеждаш. Хората често ще си изпъчат рамената преди важна среща или пред човек, когото харесват. Именно затова костюмите и военните униформи имат подплънки на раменете, защото това създава илюзия на по-широки рамене. Защо не? Това е когато някой си надигне рамената, а дланите изкара напред и ги завърти нагоре. Това е най-честото движение, когато някой моли. Аре, човек, моля те, аре. Това често се вижда при футболисти, които се молят нещо на главния съдия. Много е интересно как ние подсъзнателно изпълняваме тези жестове и как всъщност дори не се замисляме, че всички хора го правим. Ето, например, повдигането на ръцете. При повдигането на ръцете винаги са замесени крайно позитивни емоции. Например, когато ни дадат нова работна позиция или българският национален отбор по футбол успее да мине центъра в контрола с Гибралтар. Показване на мишниците, особено ако си къпан. Има няколко движения, които ще изложат на показ пред мишниците ти. Например, ако си почешеш главата или се облегнеш широко. Всяко такова движение обикновено е знак за интерес и комфорт. Ако нещо некомфортно се случи обаче, те моментално ще се покрият. Като си потен май не е много окей да шариш с ръцете наляво надясно, нали? Стигаме и до прословутото кръстосване на ръце. Тук може да има много причини за това физическо движение и не само защото не харесваме нещо, което е казано. Едно от най-известните тълкования е, че така инстинктивно покриваме пъпа, когато имаме нужда от защита. Едно от любимите ми движения е разперването на ръцете. Щом даден човек си разширява ръцете около обекти около него, включително хора, той със сигурност се чувства ужасно уверен в ситуацията и чувства, че е с висок статус. Широко му е и около врата, и на ръцете. Той е газар, бе, той притежава мястото, бе, той просто знае как да заеме максимално повече пространство. В крайен случай може да маркира окончателно територията си с други способи. Свиване на лактите. Това пък значи именно обратното на разперването на ръце. Щом събираме лактите и намаляваме пространството, което употребяваме, това обикновено значи, че ние нямаме увереност и имаме някакви съмнения в себе си. Пипането. Просто да пипаш хора.
да осъществяваш физически контакт с тях. Хората с по-висок статус имат склонността да пипат хората с по-нисък статус по-често. Всъщност това издава социалната йерархия доста добре. Ръце на кръста и палци отзад – също много популярен жест. Чрез този жест показваш доминация. Много често е използван от хора с власт или нагоре в йерархията. Значи също, че човекът е в абсолютна готовност за действие. Той е просто на стартовата линия да ги разбие. Избутване от маса. Това е когато човек се избутва от маса и той така показва, че въобще не е съгласен с това, което се коментира в разговор. Колкото по-рязко се отблъсне, толкова повече му е кипнало. Може също да е защото има някакъв крайен стомашен дискомфорт, но това е малко вероятно. Използване на предмети. Предметите могат да се използват за обозначаване на територия. Например, хора, които са натрупали всякакви предмети около себе си, намекват, че това е тяхната територия. Полагането на предмети обаче също може да изразява как някой се чувства спрямо теб. Ако някой е супер с теб, той ще разчисти всички възможни предмети около себе си. Ако обаче го караш да се чувства дискомфортно, напротив, той ще се затрупа и така ще се създаде бариера. Ако съквартирантът ви, например, е разположил абсолютно всички свои неща в хола и в кухнята, но не в собствената си стая, според мен, май е време за разговор между вас. А ако вече строи къща от предмети, мисля, че е удачно да преустановите завинаги контакт. Събиране на ръце. Знаете отлично това събиране на ръцете от злодеите по филмите, при него върховете на пръстите ви се допират едни в други и това значи две неща. Сила и увереност. Това се използва, за да се покаже, че ти имаш абсолютна вяра на нещата, които казваш. Внезапно спиране на мърдането на ръце. Проучванията са установили, че когато хората лъжат, използват ръцете си по-малко. Така те опитват да изглеждат малко по-малко подозрителни. Отсъствието на мърдане на ръце също може да значи, че човекът се притеснява, затова трябва да се следи именно за резки промени в движението, а не изобщо за липса на мърдане. Ако някой, който по принцип си мърда ръцете изведнъж им спре движението, има огромни шансове той да не е много сигурен в това, което казва. Търкане на ръце. Това е когато някой си попипва ръцете прекомерно. Това издава някакви негативни емоции, притеснение, тревожност, стрес. Мисля, че това е супер очевидно, особено преди изпит всеки как си търка дланите. Преплетени пръсти с палци нагоре. Това отново означава високи нива на увереност. Ако обаче палците са надолу, това издава именно обратното. Ниски нива на увереност. Или просто, че не можеш да стоиш като нормален човек на мястото си. Сочене с пръст. Отлично знаем, че това най-често се превежда като обвинение. Ако искаш да посочиш някого без да стои като упрек, далеч по-добре е да използваш цялата си длан с пръстите нагоре. Гризене на ногти. Това за мен е едно от най-неприятните неща, на мен ми е даже в топ 1, дори не искам да го демонстрирам, че ми е утра гнусно. Това се употребява най-често за отпускане на стреса. Колкото повече си гризе, толкова повече на човекът му е стрес в живота. Очевидно. После и ногтите стават едни такива мънички, възглавничките големи. Ако имате стрес, по-добре спортувайте нещо. Това другото е pussy killer. Тупане с пръст. Човек най-често тупа пръсти, когато е нетърпелив за нещо. Може да е докато чакаш нещо или когато пък изчакваш някой да се доизкаже и тогава да продължиш ти. Ужасно впечатляващо е това как наистина тези жестове са общо приложими и всички хора ги правят. Поправяне. Това са всички движения, които хората правят, когато си понаместват я дреха, я часовник, я коса. Най-често правим тези неща в социални ситуации, когато искаме да впечатлим някого. Поправянето на косата е супер отличително, когато искаме да привлечем вниманието на някого, може да се счете и като флирт, жените го обожават. Отхвърлящо поправяне. Общо взето същите движения придобиват съвсем друго значение, ако ги направим по време на сериозен разговор. Тогава те са знак за абсолютно неуважение. Представете ли си да ви говорят нещо супер важно и вие да се почесвате там, където не ви сърби? За тухото или под мишницата, или по петата, или да си бъркате в носа. Как си не върви. Политически палец. Това е когато свиеш ръката си на юмрук, а палецът го свиеш така все едно натискаш показалеца. Този жест е най-често използван от политици, най-често по време на речи и най-общо казано да се даде акцент на конкретен момент. Аз мисля да го използвам и в по-битови ситуации, когато си поръчвам хляб, например. Един хляб, моля. Неудобство да докоснеш с длан. Нали знаете някои хора как не обичат да те пипат с цяла длан, а го правят само единствено с пръсте. Правят го също и малки деца, но при тях е нормално. Когато обаче си възрастен и го направиш, това говори за някакви други
казуси и проблеми. Дърпане на дрехите за вентилация. Най-често, разбира се, това е защото трябва да се разхладим. Така че може и да го правим, за да се успокоим малко. Едно движение може да значи много неща. Важно е да не си вадим еднозначни изводи. Така стигнахме според мен до най-интересната част – движенията на торса. Те са най-мащабни. Облягане назад. Това е когато човекът се обляга назад на стола си, надалеч от другите по време на разговор на маса. Това движение се появява, когато човекът има нужда да помисли за нещо. Значи също, че човекът иска да се абстрахира от разговора или че не е много съгласен. Възможно е да има газове, които иска да овладее, защото му е дискомфортно, но това е малко по-малко вероятно. Непомръдващ седеж. Това е когато някой не мръдва ни най-малко, докато седи на стол. Малко като статуя. Това значи, че човекът е толкова оплашен, че дори не може да мръдне. Доста често се случва по време на полицейски разпитвания или с хора без никакви успешни социални интеракции в живота си. Поза бебе. Това е позицията, която човек добива, когато си събере краката към главата или просто когато се свие на топка. Това е сигнал, че човекът изпитва екстремно негативни емоции. Болен стомах, депресия и само такива приятни неща. Таза навън. Това е когато някой стои с единия си крак леко наклонен на едната страна. Това прави задните части да изглеждат малко по-големи. Използва се и от мъже, и от жени. И най-често се използва за привличане на внимание в другия пол. Ако сте мъж, обаче не прекалявайте много с тая стойка, нали? Малко може да стане в повече. Рамкиране на гениталии. Това е когато някой си подпре палците на колана и оформи рамка около половата система. Няма да се очудите, ако ви кажа, че това се използва предимно от мъже, които искат да изглеждат по-големи, по-здрави и по-сурови. Само им трябва една клечка за зъби в устата и гледай какво става. Прикриване на гениталии. Това пък, освен футболисти по време на пряк свободен удар, го правят и тревожни хора. Очевидно е начин, по който можеш да защитиш някоя твоя уязвима зона. Също е подходяща поза при семейни скандали. Предлагам ви да направим един бърз тест за десерт, с него да видим аджеба, хванахте ли нещо от теорията. Едно, вижте сега този пич. Какво изразява позата му? А. Срам. Б. Нервност. С. Увереност. Или Д. Абстиненция. Верният отговор тук е Б. Нервност. Гризането на ногти, включително слагане на предмети в устата, може да е сигнал за сериозни нерви. 2. Какво индикира тази поза? А. Щастие. Б. Нещастие. С. Притеснение. Или Д. Увереност. Верният отговор е Д. Увереност. Припомням, този жест е известен с това, че се прави от хора, които чувстват, че владеят ситуацията. Колкото по-нависоко са направили жеста, толкова повече искат да покажат, че я владеят. Рядко ще видите този жест от служител към своя шеф или от човек, който не е уверен. 3. Когато говориш на някого, ако ходилата му сочат към теб, това е знак за интерес. Вярно или невярно? Разбира се, че е вярно. И още повече. В големи групи най-харизматичният пич ще има най-много ходила, които сочат към него. Така на същия принцип, ако ходилата на човек сочат към изхода, мисля, че се сещате какво значи. Въпрос номер 4. Кое от следните движения на окото индикира, че човекът лъже? А. Поглеждане надолу. Б. Поглеждане нагоре. С. Затваряне на очите. И Д. Нито едно от горните. Верният отговор е Д. Нито едно от горните. Експертите казват, че да направиш изводи за достоверността на думите на някого от движенията му на очите е абсолютен мит. И въпрос номер 5 за десерт. Вижте тази усмивка. Според вас автентична ли е или не е автентична? Точно така. Не е автентична. Истинските усмивки имат даже име. Те са кръстени усмивки на Дюшен на името на френския невролог Гийом Дюшен Дьо Булон. Тя предизвиква крайчеца на окото ти да се свие и сбръчка. Ей, тези сгъвки е тук. Ако някой се смее, но няма този индикатор, може би се смее просто за да е учтив. Скъпи приятели, като обобщение може да кажа следното. Не приемайте този клип за чиста монета, но искате или не искате, вашите движения може да ви издадат. Моята логика е, че ако е така, то по-добре да сте естествени и да не се правите на такива, каквито не сте. Това пък ще ви направи свежи за околните, точно колкото Heineken Silver. Ако това, което гледате, ви хареса, моля, цъкнете един абонамент на канала Чефо, както и камбанката, за да може моите клипове да достигат първи до вас. А ако искате да сте винаги в час с моите борби и битовизми в Instagram, последвайте ме там на stefan.popov.chefo. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Моят труд винаги ще бъде за вашия кеф.